Здравейте, хора! Днес ще показваме Jeep Divide. Ще ви покажа, че това е един от издръжливите джипове. Първо изпитание. Камъни. 3, 2, 1, газ! Его е джипа, хора. Това се вика джипка. Не ония бухулчи от Джамбо. Това нещо има и въздушно качване. Гледайте. Видяхте ли? Чакай, я пак. Ето, втори път, за който е ослепял. Сега отиваме на изпитание 2. Изпитание 2. Но? Пази се! Дай, минай! Мале! Дай ниво 3! Дай ниво 3! Дали ще издалека първо да помислим, защото сега спорихме с бай Иван, кое да е нивото. Ама това е друга тема. Сега къде искате да го направим? Къде искате да го направим? Дъска или бордюр? Ще го разберете във второто видео. А от нас, чао!